започва Бизнес Дейли по телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега стартираме с първия наш гост. При нас е Мати Попов, който е създател на Interactive 6. Здрасти, много се радвам, че отново ни гостуваш. Привет, привет и на аудиторията. Аз също се радвам, че гостувам. Интересни разговори сме правили в предишни издания с теб на предаването. Сега, разбира се, ще насочиме поглед, може би, към някакви по-актуални неща. Един семинар, уебинар, всъщност, предвид, разбира се, обстановката, направи ти силата на колективния разум. Какво означава силата на колективния разум и защо едно такова събитие имаше необходимост да бъде направено? Мисля, че в днешно време хората си дават сметка и с дигитализация, която имаме, че ние трябва да се свързваме с другите хора, да черпим от техните знания, да, както казват на приказка, да се учиш от грешките на другите. И в този ред на мисли, такъв тип събития и знания в посока какво е мастермайнд група, как да си намериш ментор, как да си намериш коуч или въобще да се докоснеш и да се свържеш с общия колективен ум, защото когато 5-10 човека са в една група и мислят еднакви въпроси и разсъждават върху еднакви теми, те неминуемо раждат много по-добро решение. Между другото, Наполеон Хил споделя, че още в началото на миналия век, Хенри Форд, Файрсторм и Едисън, те са били трима човека, които всички знаем кои са те и какво са дали на света, те са участвали в собствена мастермайн група. Тоест, те са се докосвали до колективния разум и заедно са черпили от него. Тоест, това е един подход, който в никакъв случай не е нов, защото сега напоследък много хора използват подобни похвати. Имало е дори великолепната седморка от Чикаго, мастермайнд група, в която са участвали Херц, Ригли и още няколко такива други големи имена. Всъщност, абсолютно идеята не е от вчера, просто сега е модерното да се казва мастермайнд. Аз правя такива събития, имам две мастермайнд групи, едната приключи наскоро, седам и метрическа програма имам, но въпросът е, че опитвам се да свържа хората, които искат да се докоснат до хора на същото или на по-добро ниво. Много е трудно в днешно време да намериш собствена среда. Най-вече благодаря пък и заради технологиите е лесно, но всъщност не е трудно, защото все още сме много повече физически ограничени. Сега благодаря естествено на дигиталните технологии и тази криза, нещата ще се променят драстично. А защо хората имат нужда до едно такова докосване до себе подобни или пък, както ти казваш, хора, които са по някакъв начин на по-високо ниво? Защото житейски опит те учи, че няма нужда да измислиш топлата вода. И ако погледнем назад в миналото и хора, които четат историята и се интересуват от това, защото за да мога погледаме напред, трябва да видим кои сме назад. В този ред на мисли разбираме, че за много от нещата ние трябва да се научим и има знания, и които ги притежават други хора. Тоест ние можем да отидем, да попитаме и да се свържиме и да получим отговор на нашите въпроси. Интернет създава тази възможност, но той някак си няма готова персоналния характер да зададеш въпрос. Но последните години забелявам, че хората много се интересуват от подобни теми, интересуват се как се създава среда. Дълги години аз участвам в подобни групи. Аз се участвам в една много сериозна група Power of Youth, където 70-80 предприемача. Дори направихме наскоро Hack the Crisis BG. Направихме събитие, в което събрахме хора да мислят идеи, отбори, да мислят идеи, които да бъдат финансирани от групата, да бъдат финансирани за това как да променим кризата. Това е колективния ум. И всъщност то се случва и опита, който натрупах, ми каза в един момент, аз всъщност отидох в такива групи. Сега е мой ред, аз да създам такива групи, да свържа хората около мен и да предам нататък, за да може тези хора като отидат. Ето вчера имах такова обаждане от Пловдив, една жена каза, гледах вебинара, беше страхотно, искам да намеря такива хора в Пловдив, защото вика, аз не съм в София, нали, знаем, че в София така... Възможности повече. Има много повече хора с различно мислене, по-малките градове е по-различно и аз си давах съвети как да си намери такива групи или да си създаде собствена такава група. Защото заедно се дърпаме. Това е според мен истина. Конкуренцията може да бъде само самите ние сме си конкуренция, а не да гледаме на другите. Аз приемам всички конкуренции от моя бранш, ги познавам много добре, комуникираме се, какво правим, споделяме си опит. Той в нашите прадеди са, нали, този закон за пръчките. Мисля на Кобрат или на... Ние заедно сме много по-силни. Също това е колективния ум, е това. Заедно сме по-силни. Кои са другите направления, освен колективния ум, които заслужават анализ, в твоя случай, в рамките на твоята работа, заслужават някакъв вид събитие, темата да бъде разгледана малко по-обстойно? Както си говорихме тебе, от началото на годината аз от последните 15 години се занимавам с дигитален маркетинг и реклама и така вярвам и все още продължаваме и съм един от водещите експерти. Дигиталният маркетинг ми позволи това, че да мога да вие всъщност какво искам да направя и аз. И знанията, които натрупах, по някакъв начин да ги развия и да ги предам на другите хора. От тази година, точно от миналата започна с едно
едно събитие, но тази година започваме с цялостна стратегия за трансформация на живота, защото моята история лично е доста интересна. Достатъчно пъти съм споделял в публично пространство, всеки, който иска, може да я намери. Разбрах всъщност, че за да станеш най-добрата версия, да имаш един невероятен живот, един щастлив, смислен живот, първо трябва да трансформираш живота си. Трансформацията на живота ти става с поставяне на планове, някакви цели, някакви неща, които искаш да постигнеш, след това изграждане на тези навици, които ти помогнат, защото всички тия планове и цели са дългосрочната ти визия. 20-30 години напред, какво искаш да направиш, после имаш навици, които ти помагат да изпълниш тази визия и накрая трябва да се научиш да действаш. Най-големият проблем на хората е, че не действат. Така е, да. Мързела и страха са един от най-големите проблеми на действието. След това обаче идва момента всъщност ти в какви посоки трябва да действаш и сега всички различни хора по един различен начин го дефинират. Аз съм дефинирал 5 пилона, 5 дисциплини, които човек трябва да развива. Това е ум. Това е нещо, което ние сме от day one с него, може би го развиваме, нали, във времето със сигурност, но ума, според мен, е цяла една дисциплина. Как ние да сме, да укротим и да използваме ума си. Ум като знание или ум като... Ум като знание, като начин на комуникация, ограничаващи вярвания, ум, който вярва, че всичко е възможно, или как, нали, както Айнщайн казва, нали, за мен е, в света или нищо не е чудо, или всичко е чудо. Нали, човек, който е готов да бъде, да се отвори и да развие потенциала, защото вярвам, че живота е най-големият ни дар. Живота според мен не е подарък, той е дар, който трябва да развиваме. Та, развивайки ума, след това минаваме на здравето, защото без здравето, това е наше превозно средство, това тяло, трябва да се грижим за него. И мисля, че енергията е може би един от най-добрите наркотици, които може да има на този свят. Тоест физическата енергия от това, че имаш добро здраве, тренирано ежедневно, грижиш се, нали, за спане, за възстановяване, да. След това ти дава възможност да развиеш най-важното нещо, което ни прави социални, това е взаимоотношенията с хората. Третата дисциплина е взаимоотношения. Взаимоотношения с себе си, как си говориш, какви ограничаващи вярвания, какви истории си казваш, взаимоотношенията с партньора ти, с колеги, роднини и така нататък. След това идват парите, няма как. Аз лично смятам, че парите са... Всъщност парите са еквивалента на това колко си добър в това, което правиш. И колко е стойностно за хората това, което правиш. Колкото по-стойностно е, толкова повече пари взимаш за това нещо. И няма, нали, те са съществена част, така че въобще не трябва да ги махаме. И петата точка е колективния ум, да се свържеме. Работейки по тия дисциплини, първата половина от годината, следват вече, да кажем, че човек е придобил и вече е в баланс, както си говорихме с тези предварителен разговор, ние трябва да се целиме да сме в тези пет дисциплини в горната им част. Там, да, където сме в пика си, а не долу в сенките. И правейки го това, ние можем да минем вече към уменията. Уменията за комуникация, умения за продажби, умения да маркетираш себе си. Това са събитията, които ще направим следващите няколко месеца. Хората, които ме следят, може да видят за какво става въпрос. Скоро ще пуснаме такива събития. Като придобиш умения вече, т.е. ти си фанал си живота в ръце. Горе си в прайма, в пика си на твоите пет основни енергии, защото ти ако си в пика, ти си тогава Вселената ти помага. Тогава всеки иска ти помогне, защото ти създаваш енергия, ти работиш с енергии горе, най-горе. Също най-долу пък не работиш с енергии, които те хранят и затова хората така не успяват, защото хората стоят в сенките долу, за съжаление, всеки един минава при всички тия неща и то постоянно се случва това нещо. И след това, след като придобиеш умения, идва момента, в който на края на годината ще предложим, въобще сме създали продукт, който да бъде да помогне всеки един човек да направи дигитален бизнес. Защо? Защото кризата в момента показва, че това е бъдещето. Аз това съм го видял преди 15 години. Дигитален бизнес в каквато и да е насока. Каквото да било, за да не зависи само от реалния физически живот, защото ако втори вирус дойде, трета вълна, пета вълна, не дай си Боже, това е бъдещето, това ще ни тормози. Ти да можеш да изкарваш и най-малко да се реализираш и в това виртуално пространство, в което ние живееме. Все повече. Няма ли как да успееш да направиш качествен онлайн бизнес, без да имаш всички тези умения, които ти сподели и цялата тази пътечка, която е измината? Има как, със сигурност. Много по-сложно обаче. Не, всеки човек би могъл да го направи. Аз това, което си дадох сметка във времето, защото тествах различни неща за моята аудитория, това, което мога да предложа аз, всъщност искам да достигна до повече хора. Аз знам, че голяма част от тях няма да успея. Също аз се боря с процента хора, които да ставам аз по-добър, за да мога повече от тях. Ако, примерно, успеят от 100 човека, 4 да им дам нещо, това е за мен огромен успех. Аз съм променил живота на 4 души. Ако са 20, ако са 30, ако са 40. Защото ти, ако промени живота на някой друг човек в добро, той променя собствения си живот и променя живота на хората около него. И става една верижна реакция. Това, нали, разбира се, човек може да прескача, някой може да отиде, няма нужда от някои от тези неща, но за мен това са стъпките, в които един човек взима живота си в ръце, независимо на колко години, защото много хора напоследък ми казват, аз съм на 45, 7, 8, дори искам на това да го много сериозно да го комуникирам към хора над 40, защото те някакси спряха да вярват в себе си. Да, има един прак отвъд, който хората някакси са по-малко решителни, може би. Да, искам за тях, защото да им покажа, че всъщност интернет в днешно време е много по-лесно тези хора да могат да направят нещо дигитално.
и да се реализират в диджито, защото истината е следната, ние много повече ще бъдем в виртуалния свят. И в един момент, там някъде сигурно, ще загубим кое е реално или не, но следващите години, и то дори от бизнес, от икономическа гледна точка, е хубаво ти да имаш нещо от интернет. Ако си, ето, учители, треньори, те не изкараха никакви пари сега от тази криза, стояха си по домовете. И някои от тях започнаха да правят, да присъстват в интернет, да качват съдържание. Онлайн тренировки, онлайн уроци по някакъв чущ език, да кажем, и така нататък. Това е бъдещето. Кое е най-сложно, освен този страх, тази трудна крачка, която се прави по отношение на това, аз няма да успея? Аз го наричам якото копане. Истината е следната. Човек, когато си даде обещание на себе си, има план. Всъщност ти си даваш обещание, обикновено хората не си дават обещание, защото няма сериозен план. Също така време съм доказал, че хората си дават обещания, не ги спазват и се разочароват от себе си. И затова не искат да си дават обещания. Ти се къмитваш, как се казва. Ти се казваш, това трябва да го направя, трябва да го развия това нещо. И от тук насетне трябва да седна да разработя стратегията и план. И оттам идва най-важното нещо, якото копане. Тоест, всеки ден ти трябва да работиш върху това нещо. Тези 5 пилона, тази трансформация, тя е постоянна. Ние постоянно имаме удари от съдбата, всякакви, ето короната, никой не го очаква дори. Аз не съм си очаквал моите бизнес планове за 2020, че там ще трябва да променя стратегията си. Но аз се адаптирам бързо. Но си действам всеки ден, всъщност аз копам всеки ден. И коя е мотивацията зад всичко това? Финансовата част ли? Защото при повечето хора, може би, мотива са парите. Аз мисля, и, че... И съответно и по-добрия начин живот, благодарение на тези пари. Най-важната мотивация, според мен, е всеки ден да правиш това, което искаш. Тоест, събуждайки сутрин да кажеш, знаеш какво, аз това е което искам, всъщност аз това го правя. За мен хората живееме, всъщност ние пропиляваме живота си, аз в моята лична история, изключително много години пропилях просто. Не си давах сметка, че аз съм този, който е най-отгоре и аз съм този, който мога да направя нещата се случват. И аз дори често, когато отивам при клиенти с мои колеги, казвам, те викат колегите ми, сега дали ще ни харесат нашите предложения. И аз викам, ние не отиваме с тази цел, ние отиваме ги печелиме, ние отиваме на война. Тоест човек трябва да създава живота си, за да има смислен живот, защото когато правиш всеки ден това, което искаш. Дори да не си най-успешния, ти си един щастлив човек. И такива хора може да ги видите. Те, къде е съзнателно, къде не е съзнателно, ти щастливите хора се виждат. И тук е въпросът всеки да си яде на себе си и предизвикам сега така от камерата, да си дадеш въпроса, щастлив ли си? Щастлив ли живот живееш? Защото кризата помогна на много хора да си кажат. Това е труден въпрос, разбира се. Това е много важен въпрос. И то, зависи от личните възприятия. И от момента, и от много неща. Ама все пак, ако го погледнеш, ти наистина щастлив живот и живееш, има ли нещо, което мога да промениш? Ако ти си кажеш, не, супер, отпожавам ти успех и продължавай по същия начин. Обаче, знаеш какво, мисля, че мога да подобра в това и това и това, защото там ми куца, тук съм по-добре, ето това вече изисква работа и стратегия. И якото копане. Нещо си говорихме в предварителния разговор по отношение на предизвикателства. Да разкажеш малко повече тези, за тази идея. Тези следващите събития, които ще бъдат за придобиване на умения, те ще бъдат под формата на 30-дневни предизвикателства. Почваме ги от август, септември и октомври. Комуникационни умения, селс умения и как да маркетираме себе си, как да използваме социалните мрежи. След това вече отиваме към бизнеса. Тези предизвикателства са важни, защото всъщност давахме си сметка, че и аз гледам какво правят и в световен план, и колегите в България, и мои приятели. Всъщност, семинарите, когато са свързани с някакви предизвикателства, и хората правят нещо на живо, всъщност това е най-голямото. Да учиш правейки нещо, а не просто да си записваш. Дори на моите семинари аз там им давах задачи. Айде сега поставете си цели за след 10 години. Имаха хората, изписваха листи с хартии. И това е задача. И всъщност, ако не можем да се виждаме на физически, нали, да. И все още не се знае как се случат нещата, и много хора нормално това лято така да си останат повече по домовете, нали, да се ограничават. Онлайн единственото, което е да ги караме да правят нещо. И после да връщат във Facebook групи, да казват, знаете ли какво, да направих днес това, така се почувствах. Тоест да има някаква и отчетност, защото когато има предизвикателство, трябва да имаме и отчетност. Какво свършихме? Как се почувствахме? И всъщност учене чрез правене е единственият начин човек да се развива. Само учене, което беше в всички добре знаем, и то все още е, за съжаление. Само учене някой да ти излива тази информация, той за това училище не работи. Защото в днешно време ти за една секунда Google ти казва информация, която ти няма нужда да не изостяваш. Така е. Според мен хората сигурно ще спрат да броят, което би било много лошо. Но да кажем, за какво ще една аз манделевата таблица? Това ми беше най-болезнената. Нали? Тоест, обаче нямахме такава, или поне не успях да се ангажирам. Това е посоката. Тези предизвикателства смятам, че те ще бъдат много активни хората вътре. И всъщност тези, които са да активни... Да отворим лекичко вратата, да открехнеме какъв тип, да дадем някакъв пример. Предизвикателство, което ще бъде за първо чалендж, то е за първата седмица ще бъдем за себе си да правиш медитация. Задължително всеки ден правиш медитация и да кажеш как се чувстваш. Втората седмица ще е предизвикателство за партньора.
да имаш честен разговор с партньора си, да имаш вечеря с партньора, да направиш нещо специално, да му напишеш писмо на партньора си, т.е. нещо, да му се обясниш, да му направиш, да направиш една закуска в леглото, защото партньорът ти заслужава това нещо. Всеки партньор заслужава това. Нали, някъде да бъде поглезен, нали, да всеки иска внимание, всеки човек търси внимание. Следващото предизвикателство, когато е за приятели, да направиш нещо за приятелите си. И т.е. ти да го направиш и да върнеш фидбек групата, какво го направи. Истината, че Facebook също много развива групите и хората все повече се свързват на микрогрупи. Къде? Онлайн, защото е много лесно. Аз мога съм всякъде по света. Аз мога това предизвикателство да го направя от Австралия и да бъда част от вашата група. Това вече е съвременния живот, това е виртуалния живот, за добро или за лошо, аз не казвам. Аз само гледам да се възползвам от него. И всъщност всеки един да положи труд. Според мен е голяма иллюзия. MTV, аз съм, нали, от тези, нали, всички тези модни подиуми и звезди създаваха хората и люди, че животът е лесен като песен. За съжаление, да. Не, трябва да якото копане. Аз копам всеки ден, ставам и копам здраво. И ако някой ми каже, че копа повече от мен, дай да видим как. Мисля, копам, казвам го, използвам този израз, защото мисля, че хората ще го разберат, не искам да като политиците използвам такива изрази. Просто смятам, че е много. Просто всеки ден аз слагам моят труд. И като съм постоянен, и който влезе в това предизвикателство и участва всеки ден в него, и ги си изпълнява задачите, всъщност той така ще вземе максимум и ще развие себе си. Кога ще бъдат тези чаленджи? Август, започваме от август месец, подготвяме го сега. Комуникация, това е основата. Всъщност, ако ние не успеем да комуникираме с другите хора, трудно ще направим въобще бизнес и ще бъдем много щастливи, защото дори да сме сами, нали, аз отдавна се разбрах, че няма да отида в Индия в някоя горичка и да стоя да медитирам, просто не съм такъв човек. Много пъти съм си го мислил, че искам да избягам и да отида там. Не, няма как да се случи. Тук съм си София, това си е моето място, това си е моята държава. Нали, тези предизвикателства всъщност ще бъдат наистина за подобряване на тази комуникация и да разбереш другия човек. За мен в комуникацията е първо важно да разбереш себе си, да приемеш себе си, да се обичаш и да си вярваш, да се уважаваш, всичките дисциплини и всички неща, които си налагаш, те правят по-силен. Затова хората си поставят цели. Затова ако примерно една седмица не ям нещо, това за мен ме прави по-уверен. Аз мога да променя каквото да било. И след това вече да почнеш да комуникираш с другите хора, да се научиш да слушаш, да се научиш да задаваш въпроси, да се научиш както умният мъж какво се научил, че когато жена му казва нещо, тя не иска, нали, тя му споделя, тя не иска съвет от него. Аз това съм научил. Като че тя просто иска да я утеша, а не да й казвам, ама знаеш какво не направиш така, ама аз не ти искам съвет, искам просто, нали, да изядох си моите уроци. Е, това е комуникация с другите хора, да се научи да ги разбираш. Това се опитвам да научи моите деца. Дъщеря ми в момента доста, тя на 8 години, си намина 4. И казвам, тате, ти трябва да ме виждаш, кога прекаляваш, кога прекрачваш граници, какво състояние съм аз, и за да можеш в крайна сметка да върви нашата комуникация. Иначе се караме и спориме. И няма смисъл. Ба, ти Попов ни гостува, благодаря ти, успех ти желая. Създателя на Interactive, ще една кратка пауза, след малко отиваме към следващата тема.